Здравейте! Опит номер 3 да го запиша това видео. Първите два опита бяха прекъснати от любимата ми жена. Тя ми звъдна, точно докато го записвах. И понеже съм халхабер с обработването на видеа, реших, че ще прекъсна и ще го запиша наново. След това пък дъщеря ми се включи. И така, трети опит. Този път много бързо ще е видеото, няма да е дълго, като предните пъти. Идеята ми е да обходя неща, които коментирахме последните 2 седмици с колегите от курса. Коментирахме какво ще правим по време на следващия курс, как ще тренираме Python, защото в следващия курс, както предполагам, сигурно 80% от хората, като мен, се записали на JS Frontend. Той не е стъпката в пътеката, защото Web е принципно на последната стъпка, въпреки че сега може едновременно да бъде записан. Да. Плюс един въпрос, който вървеше покрай другия курс, който карахме, така наречения бустър, в който горе-долу се засягаха основно въпросите, какво представлява едно интервю, как трябва да сме подготвени, какво трябва да е CV-то. И докато си признавам честно, че много трудно го избутах, поради простата причина, че леко ми беше тегав. Така, може би тегав е идеалната дума, която го описва. Изкарах си някакви изводи от него. Почнах да разпитвам мои приятели, които са в средите от доста години, да ми дават някакви насоки и мисля, че успях да сглобя някакви неща, които могат да се от полза както за решаването на Python, задачи с Python, които може да тренираме по време на JS Frontend курса, за да не губим инерция, така и за technical интервюто, плюс, че съм направил и няколко насоки към теоретичното интервю. Разделил съм концепцията за видеото на няколко части, като една от частите е свързана с това, че ще показвам неща, които специално са ми казали хора с дълги години практика в сферата, които биха били полезни, а другата част е на такива, които аз съм се намерил, така че всеки да може да се довери на това, което иска. Линкове към сайтовете, които ще покажа, ще оставя или в коментар, първия коментар под видеото, или евентуално ще оставя в description, предполагам, че коментар. Така че стартирам. Първото нещо, което бих показал, е като suggest и референция към Softuni, защото софтуниадата има супер яки задачи. В това число първите 5 би трябвало лесно да може, дори да не е лесно и с малки затруднения, трябва да можем успешно да решим абсолютно самостоятелно. Останалите вече са задачи с алгоритми. Не всички, някои от софтуниадите стигат до 6, които стават лесни за решаване, 7, 8, 9 и 10 примерно са алгоритми, но до 6-7 задача трябва да може да се справим. 5-6 задача по-скоро трябва да може да се справим съвсем спокойно. Там се рисува, учихме го още в Basic ниво, имахме някакви неща за рисуване. Нали така, Basic ли бяха? Да, Basic. Има валидации, матрици, които са минали през Fundamentals и през Advanced също ги помним. Да, конструкции, които сме минавали. Тук другия бонус е, че можем пък да се научим или да прочетем малко за алгоритми. Защо го казвам? Защото според мен всеки самоуважаващ се девелопър няма как да няма идея поне от основите на алгоритмите. Важни неща са, полезни са и за time комплексито в различни кодове и особено за нас, хората, които искаме да се занимаваме с Python. Все пак да не забравяме, че Data Science е част от цялото нещо, а пък там алгоритмите са си пряко свързани. Така, това е първото нещо, което съджествам. Това не ми е казано от никой. Нека да се смята за моя препоръка, ако нямаме какво да правим по време на JS Frontend, и идеално място за трениране на знанията ни с Python. Следващата стъпка, която ще покажа, вече да бъде разглеждана като това ми беше казано от страшно много хора, самия сайт LeetCode, който служи перфектно за тренировка на уменията ни, решаване на задачи и още един много важен компонент. Много голяма част от техническите интервюта задачите се взимат от тук.
Та в това число аз съм дейно решаващ последните няколко седмици, като тук може да се види, директно ги качвам към GitHub. Затова изглежда така червени, тези, за които не са качени, тези, които са качени. Нямам време сега още да ги качвам, така че решавам и ги оставам, ще ги качвам като нямам време. Другото, защото все пак трябва да дам някаква информация, мога да кажа, че когато преминем към, защото те са разделени на степени, тук може да бъдат проблем solving нещата, medium, hard, така, easy. Easy е като че ли по-скоро бих казал, че става дума за това, чисто логически дали може да намерим пътя, за да решим конкретна задача. Има задачи, които не са добре описани. Блъскал съм си тиквата с тях. Даже с един колега сме си блъскали двамата главата. Та на трети колега съм го дал и той е казал, тази задача е абсурдно написана. Но повече са много добре структурирани, са супер интересни. По-скоро са логически. Някои от тях са математически. Та да, това е за easy, което мога да кажа. За medium бих казал, че ето това нещо тук е нещото, което всъщност е разликата с easy, освен че са малко по-задълбочени, по-трудни, но това е нещо, което така или иначе сме чували по време на курсовете ChatPad. Аз ще го покажа. Това е нещо, което според мен ще ни бъде много нужно и знам, че на много от интервютата бива задавано като въпрос. Имам колега, който ми пусна сайт за него, за да си направя някакъв анализ и да знам кое и как е хубаво да използвам, кое ми отнема по-малко време в кода и прочие подобни неща. Но още не съм стигнал да го гледам. В графата с алгоритмите, двете неща съм ги сложил, че тях задължително трябва да отделя много време и внимание върху тях, защото все пак като бъдеш девелопър, искам да мога да правя нещата по начин, който да е полезен за компаниите, в които работя или по проектите, по които работя. Максимално полезен. Да, LeetCode е второто място, което искам да покажа. Трето и четвърто място ги слагам на едно, всъщност това ще е трето място. Два сайта, които имат най-използваните въпроси. Ето тук може да ги видим. Python Interview Questions and Answers. Тук спокойно могат да бъдат разглеждани най-често задаваните въпроси, въпреки че този юнак е от 2020 година. Предполагам, че голяма част от въпроси ще се препокриват и са добър начин за развитие на теорията ни. Чисто теоретично да може да се подготвим, защото голяма част от въпросите, както знаем, за хората с Python, които са бъдещи девелопери, кандидатства за джуниор позиции, минават през ООП, а ООП теорията си беше доста хардкор, но това точно е. Аз винаги съм го мислил така, че колкото повече решавам някакви неща, толкова повече неща ми се набиват в главата, въпреки че си пиша, варя си записки си водя, чета теорията, тук съм си изкарал всички, просто пример даже мога да дам сега секунда да покажа, че цялата теория съм си я изкарал, даже преди изпита по ООП, минавах теорията веднъж, два пъти, но просто си иска постоянство. Не става по лесния начин, поне при мен не ставаше по лесния начин. Така, това го слагам под номер 3. Номер 4 е сайт, който мога да кажа, че има доста по-полезни мнения за него. От много места чувам различно нещо. Някои хора го харесват, някои хора не го харесват, но това е самия сайт. Него ще го сложа също като линк в коментари най-вероятно. Това, което представлява, е тук примерно съм отворил Inheritance, което може да видим, че има задачки, които минаваме, по-скоро са доста елементарни, но си има и отделна част, която си върви някакъв вид теория, в който съвместваме някакви отговори, после то нещо са дали е правилно или грешно. Според мен са полезни. Тук отстрани може да видим почти всичко, което е за Python, като Python туториал. Голяма част също от това, което съм чел, има въпроси, които се взимат и от този сайт по различните места, на които ще ходим за бъдещи интервюта. Отново повтарям, това е само за теорията и за техника интервютата, техника тестовете, които има като компоненти на различните интервюта. Искам още нещо да кажа финално, преди да стигна до финалната част, че не са само задачи, които се дават на интервютата, не са само теоретични въпроси, често се дават и проекти. Различни
малки проекти, които да напишем, да направим, за да видят до каква степен сме подготвени, но чисто за теорията и за техника, уменията, тези специално сайтове, които съм дал, бих казал, че биха били доста полезни и ще са доста полезни за всеки, който го прави. Това е точка номер 2 от точките, които някои са ми съджествали, други са реджектвали като полезен тул за трениране. Но мога да кажа спокойно, че този тул ми го съджеснаха абсолютно всички. Тук говорим за теорията. Тук нашият един от най-добрите ни приятели в бъдеще, стария чат, вече нов GPT, всъщност тук така се подготвих и аз за ОП теорията, карах го да ми задава една камара теоретични въпроси, които могат да ми се падат, и в продължение на 3 дни, освен четенето на теорията, която показах в ООП от PDF-те, препочетах я веднъж цялата. На всяка една лекция, която сме минавали, карах чата да ми дава въпроси и с 4 отговора, нали, аз мога да си избера един. След това почнах, като минах цялата теория, почнах да го карам да задава въпроси по абсолютно всички теми в теорията, като не ми ги разделя, ами ги миксва и аз сам трябва да им намирам отговори. И така се подготвих за теоретичната част. Доколкото знам, нашия чат също помага на доста хора, които така те първа им предстои сблъсъци с интервюта, в които ще има теоретична част, да се подготвят за нея. И други мои приятели, които са те първа кандидатстват, те са синьори, но сменят работа, също ползват чата за подобно нещо, като четат теория, намират въпроси, които да си задават отделно, разработват ги. Още нещо, което искам да кажа, понеже минавахме сега в Бустър, имах такъв въпрос. Теорията не винаги е само затворени въпроси, често са multiple choices, така или иначе казано, може би въпрос, в който имаме 4 отговора, обаче не само един е верен, защото така наясно може да останат впечатления дали наистина разбираме това, което правим. Тук също може да бъде ползван чата по този начин. Това е, което исках да кажа днес и ще реферирам към следващото видео, което според мен ще е много интересно. Като в тази част искам да кажа в края, че съм говорил с част от колегите и ще го пусна като предложение, че човек, който е бил CEO на компания, продадена за доста милиони, IT компания, се съгласи да направим нещо като видео и той да разкаже как е тръгнал, откъде е тръгнал. Той, между другото, понеже познавам доста години, не знаех дали ще се навие, ще поразкажа малко за него. Аз съм завършил математическа в Бургас, той е завършил също математическа в Бургас. След това отидахме и двамата в София, той е по-малко от мен, като аз отидах да си уча това, за което съм си мечтал цял живот. След това малко попромених вече виждането в последните години, но той също направи своята стъпка към това да се занимава с дигитални неща. Той е страшен фен от дете на всичко компютърно. И бърза референция към софтуни. Той беше завършил софтуни и цялата му кариера тръгва от там. Така че има много интересни неща, които може да разкаже и може да ни от полза. Моето предложение към всички колеги, които те първа ще пусна, е да направим отворен чат за самото видео, който иска. Не отворен чат, направо съм говорил с него в една Discord група да се съберем всички и всички да може да го питаме някакви неща и той да разказва кое и как е направил по пътя. Мисля, че ще е изключително полезно за всички. Поздрави и до следващото видео. Това ще го пусна като въпрос към всички колеги в Discord и сигурно във Facebook. Поздрави и чао от мен!